Okay, bro! Бугро. Айде умирай. Димаш. Някой да казва Димаш. Да имаш. Димаш. Трябваше ли? Нокаут е лесно. Нокаут хора е лесно. Да, как Дима или Шина, как се казва тая марка, защото тя спечели. Дечата. Get out of here, my friend. Забелязали, че Бери има опашка. Това е опашка. Това е опашка и ти. Това е опашка. Да има Бери. Сега след тази игра ще проверя дали има опашка. Сега ще видя дали има опашка, Бери. Сега. Или ме лъжеш, или... Сега ще видя. Че няма опашка. Според мен няма опашка. Да видим. Къде си? Я видим каква опашка. Прав има картофена опашка. Не картофена буичка. Прав. Я пишете нещо. Митик! Хора! Отключихме Лу! От Митик, брат! Как отключихме Лу, брат? Хора! Как отключихме Лу? Или Лу, как се казва там? Аз да го тествам. Да видим какво прави. Да видим каква му е такта. Не знам, защото аз много време на игра. Окей, добре. Това бровър ще ми е от любимите бровъри. Брат! Аз съм на най-малко кръв и ги избих всичките. Ягей. Аз съм много добър с това Лу, брат. Как не съм старплеера? I am Sugar Fish. Да си апгрейд на малко Лу, брат. Yes, Lou! Yeah, you! Lou! Пора много се кефа. Как ще ме се пасне метичен броулър от Митик Стар Дроп? Brawl Stars не е нормална. Как може да ми се падне герой? Как това беше? Искам, който остави лайк, когато съм имал Митик, тогава ще има късмет в друга
другата игра, в другата му игра на Бросър. Ще има късмет. Обещам. Не лъжа. Вирам като супера. О, супера, много силен. Много силен супера. Окей, брат. Аз съм много. Аз съм супер. Аз съм страхота! Окей, това бие демидж! Това бие демидж, окей. Това много добре. Да, тесна гати екипа. То е лук. Айде, старт плеер! Дай. Вече имам 1257 купи, брат. Как няма да имам? С това лук как няма да имам? Как ми се падна лук? Как ми се падна лук? Не знам, но ми се падна. Не знам, но си падна. Как е опрямото го? Сега вече ще те убия. Ма то шкапа не е опрямо, защо ги убива? Аз трябва да ги убия. Но нещо поне ще правя купитка. Това ми е сега. Абе няма те да ги убиват, бе! Да, аз не съм стар.